Darkman i dobrodošli u sljedeći epizod na Yu-Gi-Oh! Duel Links. Днес ще се дуелираме срещу... Ще направим два дуела между другото. Като за загрявка срещу Вагабонта и после срещу Бронкстоун. Който е 40-то ниво, но ще бъде доста трудно. Само да видя нещо тук. Добре, и да ви покажа. В миналия епизод отключихме новия дуелен свят и Юма и Астрал. Поиграх и извън кадър, съм ги направил 19-то ниво и отключих Бронкстоун, да, точно така, Бронкстоун. Трябва да пофармим и за 10-ти стеж да отключим Тори Мидълс. Но и за това има време. Бронки, не искам с тебе да играя. Искам с Юма да играя. Така, нека да започваме. Има лава голем, което е доста сложно. Ще пусна на автодуел, защото твърде много пъти губа от него и вече ме е страх да се дуелирам съвсем сам срещу него. Но другия няма да бъде авто, обещавам. Така, давайте. Как сме с звука? Дано да сме добре. Оу, всъщност малко ще го намаля. Моля. Оу. С Акиза имам също чудовище. И е доста гадно. Многото е в моя страна, не. Съжалявам, че нямаш толкова време клипове между другото, много се извинявам. Но ще направим график за клиповете. Но нека след дуела ще ви кажа какъв ще е графика и за кои игри и в кой ден. Ето, виждате ли, направим една пух и прах. За нова време. За нова време, какво се казва. И да, хора, загубихме. Първи дуел, загуба. Остана срещу Бронкстоун, което е 40-то ниво. Извън кадър играх 10-то, 20-то, 30-то. Сега качили, като трябва прак видео за вас. Тогава ми го е дал най-трудното, но мисля, че не е така, но... Няма значение. Пуснаха отново евента с мотора. В момента шофьора е Джек като аз. Той е един вид копирвача на декове. Вагабонта, да. И ето, казвам ви сега за коя игра, в кой ден ще се снима. От събота до понеделник ще се снима на Yu-Gi-Oh! Duel Links. Тук съм си записал на друг телефон графика. Във вторник ще снима на Super City, How to Create, или така нареченото как да създадете, и Fight Scene. Ще ги правя и двете в един ден. Пишете в коментарите кой срещу кой да е файт един срещу друг. Ще правя едно срещу едно, не 4 срещу 4. И на най-различни герои, злодеи ще показвам ревюта. И така, в сряда ще правим на Among Us. В четвъртък на Subway Surf. И в петък на Тривиадор България. Тъй че да, очаквайте всеки ден видеа за сега. Не за сега, ми поне за този период. Очаквайте видеа всеки ден. Blade Pop Bob. Добре, да започваме. Чисто сам пред вас започвам дуела. Конечно за... и да се затрудна, няма да цъкам автодуела. Ако успея, ще мога да ви покажа и
Да, извинявайте, много говоря. Дуел. Така, ако мога да призова Ютопия номер 39, това е сумението на Юма и Астрал, и Зубаба Дженерал, вече си го е моделно. Но стига сме приказвали да се дуелираме. Призовавам Гладиатор Бис Легуари. И с това приключвам хода си. Ти си Бронк. Continuous Pen, Light Up Factory. Това е лошо. А, ми отиде в гробището. Добре. Тука трябва да играе Equip Spell, обаче Power of the Guardians. Призовавам Gravekeeper's Heretic и го екипирам с Power of the Guardians. С всяка атака той става с 500 атакуващи точки по-силен и мисля, че са защитни. И 2300. Бронк, чудовището ти замина. Приключвам хода си. Ти си. Активирам Continuous Spell, Banner of Courage. Чакайте, този. Активирам ефекта му, който не знам какво прави. Ще изпрата този в гробището. С 1600 атака. И го атакувам. Ех. Унищожение. Ти си на ход, Бронк. Стига, бе. What? Активирам Soul of the Pure, което ми дава 800 допълнително жизнени точки. И призовам Wandering King Wildwind. Нека да направим Exisamon number 39. Utopia ще призовем. Така, Wandering King Wildwind и Satella Knight Unical High и I Build the Overlay Network. I Exisamon. Ето да видите анимацията. Пред вас призовавам тъй могъщия Ютопия. Дано сме добре със звука. Атак Ютопия. Rising Sun Slash. Take. 3500, моето момче. Уху! Изкъртих та. Губиш, Бронк. Лесна победа. Гоблин Тиф отнема 500, някой ги дава на мен. И спечелихме, хора.
Уу! Я ново чудовище. Ойлман. Слабо е. Нямам да ми служи за нищо. Нещо ново взимаме. О, че сме използвали 3 карти в един дуел. 10 ключа. Ами, добре хора. Това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, отред по един палец нагоре. Абонирайте се за канала с камбана, за да не спускате известия, когато качвам видео. Коментирайте, споделяйте. И до следващия път. Чао, чао.